Това са медиите ОНЕР, аз съм Дони Каризова. Според данните от пипълметричните и маркетинговите агенции, общата телевизионна гледаемост не спада, но все повече намалява времето, което прекарваме пред малкия екран. Все повече радиа рекламират в най-слушаното си време зона свободна от реклами, например 10 песни без прекъсване за реклами. От друга страна, големи световни марки започват да снимат рекламите си в България, разчитайки на наши копирайтери, режисьори и актьори. В криза ли е рекламния бранш? Реклама в условията на криза. Какво показват тенденциите, днес питаме. Ивайло Богомилов, изпълнителен директор на Маркеттест, Ирена Антонова, директор връзки с клиенти на медийна агенция Аргент, Лили Георгиева, Майндшер, директор на Ogilvy Матър София, Катерина Боюклиева, управител на агенция Медиа Клуб и Иво Цеков, управител на Пиеро 97. Здравейте и добре дошли, казвам на моите гости. Да започнем разговора с вас, господин Богомилов. Маркеттест изготви едни графики, които да помогнат на старт на нашето предаване и за самите зрители да преведем този малко професионален сленг, който използват агенциите. Да стане ясно какви са тенденциите. Ще ви помоля да покажем графиките и да ги коментираме. Една от основните задачи на рекламните агенции във връзка с темата, за която ще разговаряме, е да разберат какво е поведението на българина. В случая говорим за медийното поведение и да разберат по кое време и какво правят хората в това време. Първата част от графиките, които виждаме, е как е разпределен дневника на времето. Т.е. в един обикновен ден на един среден българин, какво прави в рамките на 24 часа. И виждаме, че една от основните дейности на българина е да слуша музика през целия ден, независимо от мястото и от това какво прави. Веднага след което, изключвайки медиите, които след малко ще споменеме, следващата част е все по-нарастващото влияние на интернета, т.е. особено вечерно време, тогава се увеличава и слушането на музика, посещението в интернет, използването на интернет и не на последно място, може би очудващо за някои хора, е четенето на книги. Тоест, ние във всеки един момент знаем какво правят хората, когато четат вестници, кога ходят на кино. И това е изключително важно за самите рекламни агенции и рекламодатели, за да разберат поведението на своите потребители. Интересно е, че макар и малко на брой, хората използват и велосипедите за придвижване до работното си място и в рамките на седмицата използват велосипедите 2 часа и 37 минути. Това са в общи линии данните, които не са ново за вас. Може би да приключа и да прехвърля разговора към колегите, са свързани с тенденциите към нагласите към медиите. Значи все повече намалява хората, които смятат, че четат вестници повече за забавление, отколкото и за информация. Не разчитат на пресата да ги информира като новини. Също така намалява и интереса на хората, гледащи телевизия, да получават информация от телевизията. Защото това не противоречи с общата гледаемост, която не намалява, но хората търсят и алтернативни източници на информация. Това са в случая интернета. И да приключа с нагласите към рекламата. Намалява броя на хората за последните 4 години, които твърдят, че харесват повече рекламите, отколкото телевизионните програми. Увеличава се броя на хората, които смятат, че рекламата им губи времето. Увеличава се, това е тенденцията. Хората може би се наситиха от рекламата, която е в ефира и те смятат, че по-малко хора вече смятат, че една реклама трябва да бъде забавна. Може би те получиха доста голямо количество реклама като сюжети, като послания и вече трудно биха могли да бъдат изненадани с някакви нови и свежи рекламни послания, а пък това вече е работа на колегите, които са тук при нас. Да започнем с това. Предречив ли е българина към рекламните послания?
трудна публика ли е за рекламните послания и какво се харесва на българин? Най-малкото всеки българин има отношение към рекламата. Аз лично не съм попадала в компания, в която да не се обсъжда реклама. Независимо дали позитивно или негативно, но всеки има отношение към рекламата, което прави всъщност работата ни много трудна. От една страна, виждате данните какво сочат, че хората се движат нагоре-надолу, създадени са огромен брой рекламни послания и нашата задача от тук присъстващите е да намерим адреса на всяка една реклама, най-така грубо казано. Да, защото всяка реклама има адрес. Има ли запомнящи се послания, реплики, които хората си разменят, обсъждат се рекламите, видно е и в неформални разговори? Със сигурност има. Обикновено най-запомнящите са тези, които са най-забавни, най-смешни. Но ако трябва да допълня всъщност колежката ми, българин е много интересен човек, който смята, че всичко може да направи по-добре от другия. И в това отношение в разговорите, когато се говори за реклама така неформално, аз също съм чувала винаги, че всъщност всеки един, който казва, не прави някаква оценка на нещо, което явно е станало интересно в ефир и естествено има предложение как би могъл да го направи по-добре, какво той би направил на негово място. Тоест рекламата е нещо, което според мен всички смятат, че е много лесно за направа и всеки би могъл да направи нещо страхотно, което всъщност не е точно така. Не е точно така. Труден бизнес е. Освен правенето на рекламата и след това позиционирането, стигането до съответните хора, които да я гледат. Точно така. Това е нашата задача вече като медии агенции, да разпределяме най-правилно на най-правилното място посланието на клиента, а не да ги убеждаваме, че рекламата не работи, защото създаването на рекламния продукт е задача на креатив агенцията и те, значи, щом е стигнала до крайен продукт, са си свършили своята работа. Оттам нататък вече я предават в нашите ръце и ние, когато видим това послание, видим бюджета на клиента, видим неговата цел, неговата таргет група, към кого трябва да бъде насочено посланието, започваме да правим нашите дълги преценки, оценки, за да намерим най-точното място и най-верния път, къде да бъде позиционирано това послание. Говорейки за впечатлението на рекламните послания сред българите, наистина аз подкрепям последните слайдове, които Ивайло Богомилов ни показа, а именно, че българина по някакъв начин малко с отвращение вече гледа на тези дълги рекламни блокове, които ни заливат от всякъде. И смятам, че новото позициониране на нестандартни рекламни вмествания в редица канали, които започнаха да го правят през последната година, е едно добро попадение и ще бъде успешно продължение на телевизионното рекламиране.